безпрецедентната интерпретация на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов за разпъването на Исус Христос на кръста и неговото възкресение предизвика буря от недоволство и възмущение през последните 24 часа. От гражданска инициатива „Будители“ разпространиха позиция до медиите, в която се настоява бившият премиер на страната да се извини на християните за думите, които е изрекал от кулоарите на парламента. От неправителствената организация призовават и Борисов да напусне политиката незабавно. Велик ден! За мен е най-светлия празник, защото нашия Господ са го мъчили по най-отвратителния начин. Тръни му забивали в главата, пирони в ръцете, вързали го на дървото на кръста да го носи. И когато всички се отрекли от него, всички, и изведнъж се покава отгоре и казал ту-ту. Даже накарал дома неверника, той е много дупки, той не вярва от пироните. Казал, добре, избери си една, мушни си пръста да види, че не има, а само в една, сега няма да ме мушиш, нали, по цялото тяло. Някакси това е толкова валидно и за нашите нрави. За нас като православни християни е абсолютно недопустимо в дните от Страстната седмица, който и да било, още повече народен представител и лидер на управляващата партия, да се подиграва, да богохулства и да иронизира мъките на нашия Спасител Исус Христос, който беше разпънат на кръст и страда, за да изкупи нашите грехове. Разпъването на Исус Христос превръща кръста в най-големия символ на християнската вяра и е цинично, обидно и нагло политиците да се подиграват, надсмиват и обругават този свят символ. След казаното от Бойко Борисов смятаме, че той няма моралното право повече да участва в обществено-политическия живот на страната, защото е прекрачил всички нормални човешки морални и етични граници.